Ехе, снайпер със скин. Nightcrawler. Да. О, той ще е много тварежен. Снайпер, бат, ужас. Тупор так, тупор так. Prepare for battle. Тупор Now так. you're Тупор, так. Не. Сварка ли си? right. Да. Как те на мен ми запада, ще гоним сварка? Аде. Come on. Come on. Yeah. More light. Ролни в чата, бе. Чамо. Какво? Ролни в чата. 30 seconds to battle. Как се ролва? Наклон черта рол. Се научи играло честно. Ела тук Shadowfiend да се би. И защо да ролвам? Не знам. Вау, по-голямо от Over път. here. О, Yeah. Шадова са дъни. Давай, ние са дъни. ара, Battle бимс. begins. Okay. Ема той ме блокира, бе. Маме ти стати. Stay out of my way and maybe you won't Взех грешната магийка. get daddy. Келе, не си взели скачане? Не. Избързах, не ми се занимаваше, просто натиснах. Sure. Nice. Много бой стана. Браво. Чак синия дойде. All part of the plan. Ще кажеш, ти ще начакат да ги бием. Right through here. Какво е? О, Какво пъч. ли е? Този има скин на пъджа ли е? Да. Yeah. Бе, я го товари, че после ще натовари нас. Опре фантома да съм тука. Това е, да, ясно се, че. I don't mind if I do. Браво, е, Фантом. Кажи му се, че тук. Phantom, get the fuck out of here, what are you doing? Не гледай на бота няма никой. Phantom, go bot, бе. That's right. Телепортна за. То... Сети се кога. Right. Make these landlings Ама, pay. тъс. И сега ще дръпне. On. I Да, won't сещам hurt го you. и все е възможно. Но да е по-сръчен с куките от мене. О, блед. Right. Добре. То се е по-зле от тебе, смятай. Верваш ли, бе? Те си нямат мана, нямат нищо и ще може да са гаврен с тях. You sure? Вау! Добре, аха. After him. Ай, майка ти в устата. More. Go on, siren. Sing him a sweet lullaby. О, не. Пъджа. Right. Пъджа, той няма мана. Е, той две куки няма маната с героя. Чакай, трябва да вземам пак. Те си чекийки до кога става така. This way. Ай, не знам, че е кама... О, чакай, от... Gotcha. Не знам, че е кама... Просто... I'm under attack. I I got this one. Не, стига, не. Къде отиваш, ще удия? Той идва за тебе сега. Ако не беше хапнала дърво, Right. ще да яде моето... Дърво. лайки. О, що пусна That's това? right. Аз взема се Чакай, бе, майка, че еба. Don't get caught. Чакай. Бото трябва да се взема. Не знам. Не знам Yeah. какво правя. Loaded to the gills. Ти въобще виждаш ли го как оцелявам в тази ситуация? Ма ти още не си умрял, бе. Аз съм Беар Грилз, бе. Окей. Nice one. То продължа ли те го нещо? Careful. Съм на фантома. Ако знаеш как избягах, просто нямам това. Right. Не мога да свикна на тези скапани до... Добре, абе, ти ли взе фонтана, бе? Yeah. Аз мислех, че ще умреш.
Your middle tower Аз си is бях under на едно и attack. отидох си го взема. Аз тогава, той ще умрете или иначе за какво му е. You're mine now. Да, за кому. Кой да знае, че Over оцелиш? here. Ако знаех как да ти дам, щях ти дам танго. Щях ти дам танга, блед. Ама, Okay. па не знам. Те па 2 милиони направо ме направиха. Come on. Go on. Добре, това сигурно по-трагично са от тези скоките. Няма проблем. Good. Това е добре. Но то спъджа са крие тук, бе, гази. Yeah. Само чака да дърпа букука. Па не е лошо. There's no escape. All part of the Аз си plan. гледам шупако да си купя. Oh, this is going swimmingly. И моля да си го напазаря от тук. Трябва да ходиш до нощния магазин. You sure? Пъджа, давай, пъджа. You're bound. Бърках ги малко. Давай, пъджа, момче. Давай, къса е пъджа. Over here. Пак добре. That went Остай го, swell. остай го, не бе. Добре, че трябваше да взема дава тя една клетка така. Клетка като за вълци. Не знам, аз отивам с моите братя, Правиш седем, от с моите братя отивам тук. Елена. Right. На гърмеш на майка ти. Ти да не си Елена, след на дивата пустиня. Олеле! Чакай. Yeah. Абе, гръмни сама. Worthy Че не знам, Бе, твоята как се изкрещя. с този герой бил откачена. That's right. Ако не беше сега сингъл драфт, тогава ще да го играеш. Нали? А? Добре, ама те с меня не ма гонят, не ма кеф. Yes. Orb of venom. Оле, Right through here. Шпаняри, измекяри думи. ти имаш ли бото? Какъв ботъл, бе, брат? Те си скръп плаче. Майка ще е баба. Аз ще се напълна ботлата. Хубаво да е, ама те са... Меня ти продължава да ма гонят. Patience, patience. More. Абе, гледай откъде ма гоня, бе, човек. Вой, не. Go on. Добре, Те луди миньони. Бой до смърт. добре, фонтана, баца ли? Не. Не, след колко време? Don't mind if I do. Па виж. Къде пиш? Кликни на него, бе. Go on. А, не си Now my че shiv is nice and sharp. Don't get caught. Ще ходиш ли до денонощен магазин? Пролет, лято, есен, зима. В магазина всичко има. краставици, чушки, перки, домати, салата. И макаров на майка ти устата. I see it. Оф, давай. Yeah. О, да, направих го най-накрая. It's a big Най-накрая. Късама. И че и мене къса. Оле, идваме. Перфела. И аз си цена бяха. Па нема лош. Alright. Па нема. Фонтана, момче. О, 50 секунди. Правим. Ко правим? Ко правим? Чакаме правим? фонтанчето. Ние, отивам до базата. Отиваме до базата, вика. Ко правим? Кацуро. Ко правим? Сигурен ли си? Може 30 секунди. Да, сигурен съм. This Добре, way. използвам го тогава аз. Така ще го използвам. Dyer's Ще го използвам, сега ще го structures are използвам. Те, бе, маняк. Кой ще ма спре? Ти ли ще ма спреш? Кой си ти? Тук място за морал има ли? Ще направим място. Има като цяло. ама. Your middle tower Добре, is under ами attack. още 4500, но съм скромен. Аре, фонтан, какво направите? Yeah. Ай, Your middle промоция. tower is under attack. Гаранция Франция. Right through here. Ти бавим само повтаря едно товарство и нещо. Yeah. Аз го чух от нас по иджота. Гаранция Франция. More like it. Давай, скачай му. Не, тук са... Давай. Вече път. Ти скочи му на шибания Риза. Чакай. Аре, скочи, бе. Come out. На пъджа. That's right. На пъджа луд. Over here. На пъджа требе.
Your bottom tower is Oh, under well, attack. Луночка. И на луната няма да... то с го правя. Как го взе ти, не знам. Не знам, той избега от рейнджа ми, ама аз си фърлих ръката и... Your bottom tower Фърли is си under ръката. attack. Аз... Чай, по ще го покажа, аз това го рекордвам. Careful. Фърли си ръката. Фърлих си ръката, да, от е така. Мисъл, как се фърля ръка, бе. Им късаш си и я хвърляш, после я взимаш пак. Ако с нещо за първи път чувам. Па ще кажеш, че не си го правил. Като малко не си ли си хвърлял ръка? Еми, в принцип няма такова злодейство. Ма ти сериозно ли влияш хардкора? Ари късай ги, бе, брат. Пита, бе. Don't get Какво caught. ги жалиш? Какво ги Какво ги жалиш? жалиш? Ама то с нещо. Учух. Чай ще дам малко поне мана. Гледай го, е, покуп. Давай, бий се. Чак, Бий се до кръв. Right. до кръв. Да ти пусне кръвчица. Да, на луната е по-лесна. Да. Wiggle, wiggle, little fish. Снайпера отзаде. Жив и здрав да е. Фак, аз се наебах. Помощ! Където? This mess in no time. You sure? Да. Come on. Тя ми вика, ти си Ой, Бас, то... понякога. Бега, индей. прям бавно това. Пабло Ескобар. Една футала. Get Колко caught. секунди? О, леле. It's okay, Randy. О, чакай, аз имам кубичка, индей, имам кубичка, индей. Фак. Няма не. Имам кубичка, бе. Няма не луд. Имам кубичка, защо? Зачем дал ни билет? Part of the plan. Ебать. Я не понимаю. Это You дебил. sure? Это сука дебил, блядь. Yeah. Пидорас. Дауни, блядь. Right. Дауни, пидорасу. Сука дебил. Ебал твой рот. Right. Now you're talking. Fish fingers. Fish fingers. Yeah. Колко фарми може? Right. 25. Оле, и аз. О. Оле. Е Alright. някаква случайност. Не мисля. Отивам да гангбангвам някой в горите. Okay. Аз съм ловец. Ловец на путки. Да, нещо такова. Come on. Гледай сега ако го правя. Wiggle, wiggle, Това little го fish. да не знае. Да не знае ги правят всичките. Careful. Всичките. Всичките. Казвам There's no всичките. escape. Да не знаят. Да се чудят откъде им идва. Over Снайпера here. той най-много така обича. Има двама на топа. Искаш да ги биеме? Yeah. Какъв то бе мой? Аз се бия тук. Аз се налагам се. Go on. Ма не ми говоря, не ми говоря, не съм те питал, That will do it. Налагам. I'm under attack. Налагам ги. Right through here. Защо мене бе? Отстига бе! Аз нищо не съм направил мене. Чем да налагам и то. Чем да го налагам. More like it. А, така е мършъл. I'll put you in. Идвам I'll да take те that. налагам. Нага паляр. А, и то смисъл и него да го наложим. That's right. Ама. То той го налагаме. И след една секунда... Остана. Жорж! мене. Down. For Your Жорж! top tower is Пак under мене attack. от... Това е нереална игра. Да, мана. Ела на In you фонтала. go. Не ми трябва, аз имам... Right through here. Аз обаче отивам на фонтала. Аз имам бутилки с пикня. Фонтала отивам. This way. Ма не първо да убия пъджа. Ще много ма дразни. Дразни ма. I want it. Пъджа ма дразни. В принцип обичам да филмаме така. Защото ма дразни. И този шанс да филмаме. Go on, get out Тех of си here. бил, че... Защото ме дразни. Знаеш ли що? Що?
Защото ме дразни. Right. More like it. Трите ти имена, Жорето Кунчо. Over Your here. bottom tower is under attack. А защо го са ви се едно сте лапали пето? Nice one. Защото са 6 тома. Your Какво middle говориш? tower is under attack. Бихте ли го правили с майка You're си? mine now. Аз нямам майка. Аз нямам майка. Go on. А осиновели сте? Осиновителите ми са ми дъртанци. Дай се нахвърлям, бе. Чакай, бе. Живак. Малко. Дур малко. Ятма, бе. Yeah. Опа! Останай, къде изчезнах? Тук има, тук няма, а? Ти Бабцаров. Не! Пускай! Пускай бутилките на Ладин, че си ебе майката. Don't get Your caught. bottom tower is under attack. Пускай плочата, Сашко. All part of the plan. In you Пускай, go. Сашко. Yeah. Your Пускай, bottom Сашко. tower is under attack. Що така много бързо регенвам, бе? А, заради Кристо. Челото ти е като на леген. That's right. Плоско като дъска. Right. О, фак. Помощ на мит. Защо ли? Защото мога. Ще помогнеш ли на ми да от... Тук има хора, които май се дразнят. Yeah. Защото ме дразнят. Right. Ще дойдеш ли ми, защото има някакви, които викат, че те дразнят, а? Защото ме дразнят. Good. Абе, тук си тук. Лина, Муна. That's right. Лина, Муна, Чуна, Муна. Знаеш ли що? Що? Защото ме дразнят. Сериозно ли? Here, fishing, Да. fishing. Що те дразнят, бе, Луд? Не знам обаче. То ще го бангна. Not ready. Сега стойте малко и гледайте. Але аз съм много тъп парче, бе, гази. Добре, бе, майда. Your body was a О, cage. фак, те са I тук. just Що set ни you каза, бе, free. брат? Брат, що не каза, бе? Защото ме дразнят. А, фак. Сега ми се еба майката. Shaved. Не. Вземаме тъншчки, Аре, някой те уби. и спускам фонтанчето. Това фонтана на живота ли е? This'll come in handy. Фонтанчето. Аз тази бардова изобщо. Фонтанчето, бе, фонтанчето. Фонтанчето на четвъртия етаж, знаеш ли? Ама това фонтана на живота ли е? Казах танчето на четвъртия етаж. А, Танчо, тя какво прави между Over другото? here. Танчето ми тя роди две деца и се наиба, Don't get caught. защото и долна курва. Ай, викаш се най-башното е долу на курва. Да, It's a big танчето, аз мисля, че си чувал за танчето. Ти беше много прилично така, момиче, много приятно да си говориш с нея, ами танчето се наиба с силинитя. Ох, умирам, ще да си ковейки Your в страйка. middle tower Аре, is умре, under Луд. attack. Как мога да убия? You sure? Ятма е. Right. Синини, Чимиро, You're bad. Карпатинян. Дай аз стилове на говедо. Говедо. Оле-ле. Прави този дивак тука, бе. Your bottom tower is under attack. А, не ме блоквайте, моля, бе. Пастито! Не блоквайте. Пито! Пито! Your bottom tower is under attack. А, умри сега, бе, умри, бе. Аре, Луд, що ти би? Now you're done. Yes! Your Брате, top tower баш ли с 15-1 имах страйк. All part of the plan. Дади им едно кап. Честно ли? Да, вишата на този рейзъра. Patience. I'll take that. Ще бъня Рейзър, да си ги харчи със здраве. Да му преседнат дома. Знаеш ли, This що? way. Най-накрая ти да умреш.
Питах те, знаеш, що? Now you're talking. Знаеш ли защо? Аз съм нещо по-добро. Защото Отдавна превъртял съм по-добро последно за ниво. Аз слушал съм за моята нощ, взема и още Anywhere but here. няма по-добро. Защото няма по-добро от нож. Знаеш ли що? Що? Защото няма по-добро от нож. А кое е I ваше? got this one. Наш, танчето. Къде са ти зубите? Ще питам. Ами танчето и не е липсват зъбките. Come on. Ма танчето тя, защото изневери, нали ти казах, наеба се роди и не се наеба. И мъжа и укърти за бащите. Правилно пръсна кафата му, че правилно да не знае. Те е танчето, ако се чудиш къде е танчето. У затвора. О, не. Nice one. Ама, той виж как ми ще бе от... Yeah. О, сега взема дифуза облит. Леко става танчето, че... Down a dark road I go. Оле, аз се раздвоявам на курве, момче. It's not time. Gotcha. Double kill? Triple kill, baby! Танчето. Triple kill, baby! Пъджа просто не издържа. This way. Бе, тук няма полза, не. Луна. А, той пъжа право. Десна не издържа обаче. Танчето му дойде много. Гледай газети 14 съм, пък имам някаква керлива манта стайл само. И 5 клоуна с мене. Една кирлива манта става, то това ти е достатъчно, работаваш. Аре. Курва Dire лък, structures are fortified. БГ. За какво фортифайват, като знаят, че... Ими то автоматично са фортифайла. Не бе, не са фортифайва автомат. Лично при мен е автоматично фортифайла. The enemy's middle tower has Искам ниска. fallen. Той е за мене, бис. Как мога да спра, бе? Look. Regeneration. Биса в газотанче. Лапа ме хура. Там данчето, знаеш какво направи Don't get данчето? caught. Мой ми лапа ме хура данчето. Айде да бутаме на Right топа, бе, through данче. here. Сега взема го да отида, взема още един айтем. Данко. Знаеш ли Данко, бейбе? А, не, nevermind. Я вземам скоро айтем, това е 2К. Dire structures are fortified. Okay. Чакай, Сладур. Не без мене, молят. The enemy's bottom tower has fallen. All part of the The plan. enemy's А, top то tower has fallen. снайпера е тук някъде. Се правя шматка печ. Right. Опа! Това Опа! направих. Пак не Не разбрах. знам, ама приспивам всички стрела начало. Просто... Лагайте да спич, казвам. Е, сега те файлат, ба, ти ще This свъднеш should на make my смеш. life Through easier. here. Казвам ми да лагайте да спич. Лека ножичица. Your middle tower is under attack. Близката горичка. Мога да му еба майка. Сърничка. Oh, that hurt. Yep. Много му се доебало. И се Guess нагърмяло. you didn't know a little game of free Вой, къде се качих? tag could turn Now a you're lethal. talking. Виждам. Фак, Луд, какво направих? Yeah. Добре, къде е снайпера, бе? Се изпари. Луд, къде се качи? Good. Не какво правиш там? Се зае бърз долу. Аз съм баща ти. Окей, тате. Моля те, не му би. Don't get caught. Ако... Моля те, тате. Right. Още 1000 ми трябва. All part of the plan. Дадо, Да. плиз. This'll come in handy. Yeah. Upgrade stage. Дадо, плиз. It's a Don't kill me. beatdown. Don't fight me. Don't hit Добре, me. бе. Добре, бе. Окей, тате. Да си игра вече е лесна. Моля да мушкам някой таксиджи. Стига, бе, човек. Много е долното и нещо. This way. Айде, Кристал. Хайде, Кристал. Гледаш сега. Уачао, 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 уачао. И сега капао. И сега тук. Вау, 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 вау.
Правим преш Лего Нинджаго. Alright. Нинджако. Нинджаго. Нинджако. Здравей. Само тук и съм за малко. Meat rising. You gotcha by the dark ones. Строим се, ще се къртят. Не, аз съм си добре. Nice one. Ама аз не знам къде съм, че се ще кажа. Аха. Всички са. Пак не бе. Те с илюзийки ми идват в повече и вече мога губя концентрация къде съм. Какво съм и защо съм на този свят. Ме станва, бе. Не бе. Айде. Олеле, това го изядох по мазния. Вземи. Come on. Вземи. Те с фонтанчета ще кажеш, че за мен е правилно. Дето ще да си е фонтанче. That's right. Да се фонтанче, но съм без You станче. sure? I got this one. Те си идват за мене, брат. Виж ги букуците. Ще идва да ги спира. Опа, влизам сега в стелта и няма. Сега снайпер. Влизам в стелта и нема търсети. Go. You're bound. Майка ти да е бакучко да е па. Как се насра? Кучка. Пусна сте от блейда, мамицата да е па. Yeah. Долно попеле. Кучка. Right through here. Жорето Кучков. Не се ебай с моят брат, бе. Wiggle, wiggle, little fish. Но, Кристал, но. Your middle tower is under attack. There's no escape. Кой драска вижда по мапа. Careful. Не знам обаче ма разсеиват и че Don't get caught. Come on. Фак. Винаги се фърля така, много ми дразни механиките на тази игра. Me. This way. Ако правиш, но обръща с левуц. не знам. Пак ли също ще се повтори? Okay. Не знам. Your middle tower is under attack. All part of the plan. Трябва ми Dire таше бе много. structures are fortified. Сега гледаш какво Your правя? middle tower Гледаш is как under се раздвоявам като Трифон Иванов. Давай, ти си. Скъпан и ступан, чисто нов. Nice one. Your middle tower is under attack. I Какво see it. правиш? You never Ме felt more биш. shifty. Биш. Таня. Секс. I want Секс. it. Секс. Yeah. Lend me a fin. Сега ще го Yeah, примаме. fishy, fishy. Секс. Right. 3, 2, 1. I'll take that. Това е как не те убил. Yeah. Как не те убил? Кристал, моля те, не вземай финиш. Ще трябва да се придвижа колкото се може по-бързо до базата. After him. Oh, this is all part of the plan. Какъв пауза, момче? Прави та, бе. Не слуша главата. Good. Ultimate Orb. Over here. In you go. Yeah. That's right. Hey, sport. Ей, събрах се за айтема. Аллах Акбар. Eye of Scotty. Eye of Scotty. Now you're talking. Yes, батко, сега ги почвам. Честно. Няма да те лъжа. Oh, hello. Няма лъжа танчето. Брат, то се вали, съзнае ли кой съм аз? Какво мога и на какво съм способен? You sure? Способен ли си да му разцепиш анала?
Моля, помогнете ми. Моля, помогнете ми. There's no escape. Your bottom Бедно tower is момче under съм. attack. Нямам пари с защита. Айде път. Снайпер от деца Your на bottom tower is under изотзад attack. взема гръмна. Here, fishy, Те ще ме fishy. обърнат сега. Кой ще обръща, бе, луд? Your bottom tower is under attack. You sure? Your bottom tower has fallen. Стига, бе. Тъпа кула. Go on. Your bottom tower is under attack. Долу кула. Right. Аре, фантом. Right. Аре, луд. Ау. Шадоу, хайде, тис. Шадоу, хайде, тис. Your Да, го bottom накопрай tower тука, is бе. under attack. Не знам, ето къде ти е Nice почва. one. Майка ти те Снайпера, пайпа. снайпера е някъде Sisters около of the тебе. Veil honor you. Е, там горе е О, снайпер. да, Bottom виждам. tower is under attack. Отивам към него, гоня го. Искам му месото. Искам те. Right. Искам ръвка. He's gotcha. After him. Хубаво измиваме сиските. I'm not ready. You should have hid when you saw me coming. Yeah. Кой викаш, кой ще комбаква коста? Чай, че не чу. Че е хубаво измиваме сиските. Нещо. This way. Загубих се слука за малко. Какво станало? Колко? Какво каза? Какво? That's right. Ще на към кумбатна. Кой е? Кой е? Аз не чух. Come on. You're bound. Ама, монстър кил, да се знаете. Right through here. Мелези. The enemy's middle tower has fallen. Go on. Като цяло аз това вече не ми Now трябва. you're talking. This Пред should make тава. my life easier. Не знам, ама сега просто фащаме той, Дъни той, Дъни той и От лайк. просто Don't get caught. просто и Дъня от всичко по-малко. I got this one. Помогнете ми. Помогнете ми. Right. Помогнете ми. All part of the plan. Помощ. Yeah. Помощ. Де си кръчо бай газа. Да ме искали си заменти. Умирам. Умри. I can't see Careful. your breath anymore. Помощ. Over Не here. знам, чека, ама фърлям една кука, бия и той и просто не може, не до сега не ставам. Това те направо ги правя масакар. Good. The enemy's Nice bottom catch, tower has fallen. Over Да here. се бием, да се мачкаме, да се дъним. Ай, момче, да се луда ли, бе? Ако знае колко гейм ще бия. Аре, и ти ли, бе? И ти ли, бе? Right. Ма знаете колко съм качен. I'm creeping the shit. Май, Вай, какво ти става? От къде нещо. си? Помощ ще трябва. Секс. Е, сега ще ме скъртят. Това за ма две плюнки живота. Аз ти казвам секс. Да отида на фонтана преди Шадова, че да не го вземе. Okay. И хейста да не ми вземе. Чисто мое си. You sure? Pudge abandoned. Ко? Pudge abandoned More the game. like it. Съвсем. Dire Тека, стане structures направо не are знам как fortified. става. Now you're talking. Само той си знае какво му е. Влизам в празна стая, This way. гледам, няма нищо, искам така трябва нещо. Don't get caught.
О, аз Тук взема. той изглежда мега смотано, обаче е мега от... Songs and Yasha. Нали I са? see it. Roshan has Oh, fallen crap. to the Radiant. Че, заспивайте, бе. Мой е Аиджиса, мой се е бете в газа. Малко... I'm фак, бе. О, не, аз почвам да ставам фидър. Кръстава, господи. Много са отекчавам такива дълги игри. Да, що не се предават? Защото не може. Може, This one. ма то може Де да можеш? просто да не остават да бутаме. Yeah. Добил нали бътърфлай на сварк? Да. Right through here. Ясно. Ако щеш влез на Your top глезените tower напред. is under attack. Right. Добре, ще послушам. Знам, че ти си сварк код XXX 36069. Your top tower has fallen. Anywhere but here. Добре, аз нека съм ще да гледам смешен. Wiggle, wiggle, little fish. Гледа ли то супер хиро мувито, бе? Наполовината съм и заспах, трябва днес, като сега ще го поглеждам. Да, аз заспах, ама кефто, нали? Да, яке. Yeah. Много се пръскам, гади. I'll take that. А, снайпер, здравей. Yeah. That's Your right. top tower is under attack. О, ама те ще ми правят масака, бе. Wiggle, wiggle, little fish. Your top tower is under You attack. think Ой, you те сме caught me? убиха. Влизам се защитата като трипа ниво на целия. А, не съм убили, аз имах Аиджи, забравих. Чакай, не, чакайте, момко, чакайте, момци. Go on. Аз забравих, че има Аиджи, затова се нахвърлих първи. Чао. Не знам, аз сега кастам. Ти тут кастам. Ти... О, какво направих, когато аз се All обърках? part of the plan. Чай малко да си почина. You sure? Ой, те сме гонят доволно обаче. Over here. Сега, обръщам. Аз пускам тук тези изрази Nice one. нещастните да ме следват. Аха, грешка. С една тук. На то сме скачам. Брутална Now you're грешка. talking. Руската пашава ми прави. Okay. Бречек. Колко глупости купих. Пак ме точно. Welcome to the secret shop. Welcome to the Yeah. secret shop. This way. Go on. Видите ли ма? А, Jump around! Right. Come on, jump around! Come on. I won't hurt you. Over your Come on. Стана ми ясно, що миналата игра толкова много падахме по снага. Go on. а, Enemy's middle Тя бахте на tower has гърмения fallen. герой каза. Просто... Гърми само. Само гърмеш и гърмеш и гърмеш. The enemy's На middle май скачане това- бате, цяла това- игра ме мъчи. Значи почва много да ме писа от тебе и да пръскам налягане и The ставане. enemy's middle barracks Значи момчета, Айде. My enemies will suffer for Какво габарит, какво? Какво стана, ко? Here, знам, fishy, че конечно ми fishy. се бъгна героя. Прави се. А, викаш нещо? It's a... Yeah. Нещо вак на играта, викаш. Не, аз като умрях и ми изчезнаха айтемите. Ай. Прави се обаче. Айо, Right скагито. through Добре. here. I'm under Брат, attack. моля да не ти ги повърза. Ми не Не се можем ли- го, те са байбак. That's right. То Драган Найта, бате. Са бай пак много. О, е бебе, нали имам пари, бе. Нали си баровец? Gotcha. Да, бе. Don't get caught. Shouldn't have trusted Oh. your eyes. Аз 3 часа. More like it. Искаш сега ги убие The двама. enemy's top tower has fallen. Е фан, стас на как. Не казвай на никой. Тихо. Good
good. Ти няма да направя 25 лева. Come on. Знаеш, когато си да бия Рошко, той път му далеч. Имаш ли място за Иджеса? Да, имам 200. Ехе, нищо си купова. The enemy's top barracks has Пришмяйте ми тия fallen. лут. Чай. О, Right. I don't Не mind знам, what чекам, а... дефуза, оманти. Да само съм моли... After him. Да сме са моли в момента. Виж само, виж. Иска да ядеме хура ли? This way. Добре, бе, как ти не The умря? enemy's top Стана на barracks has fallen. 50 плюнки живот, ще да кажа. И сега и то ще го дъня. The enemy's Но bottom и то, tower но has fallen. не се отваря нищо. И сега, не знам, направо ги преспивам за винаги. Over here. Са махам. Oh, that hurt. Yeah. Пак те там да се оправят. Don't get caught. Аре бе, Фантом, гледай го Фантома, какъв е хаяр бе, гаде. Само го гледа да стилни покука. You will make Чех мулата просто блъска и да бием, че ми писна. Честно. Butterfly. You're mine now. Аре бе, газе, блъскай шибаните тавари. Чакай малко, искам се попия още. Thanks for the bait. All part of the plan. О, The добре, айде enemy's middle свършвам. tower has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. Той точно не може да ми вземе The те. enemy's middle tower has fallen. Сладур, Yeah, сладур. it's not time yet. Майка ти. Anywhere баш, but дойдеш, here. дойдеш, майка ти ще еба. I got this one. Radiant victory. Накрая. Ей! 21:30. Пен съм право такъв забавен стат. Yes. А, ти умря 5 пъти. 30 умиране. Ой. Не, 30 асиста. Ти ще умиране ли? Не, бе. Ти кога съм хотял да умра 30 пъти. Аз чух 21, 30. Ако било 21, 30, аз викам, чай малко, как му е 30 пъти ли? Аутизъм. Тук е експириенс трофта, аз лягам. Лягаш ли? Аха, Окей. ай, лека. Ай, лек. Connected. Insufficient permissions. Buddy entered your channel. Buddy left your channel. You were moved. Правиш. Нищо бия тук на дотата. Такова. Ой, Аз чакай. влезнах в туториала. Как да излезна от него? Не знам. Alt плюс F4?